Здравейте хора, днес ще ви покажа и ще ви разкажа великата история на Паис Хилендарски и за самата му двулевка. Ето това е Паис Хилендарски. Паис Хилендарски е роден през 1992 година. Така. Това всички почти го знаем по света, които сме българи, така че го казвам за пример. Не знам. Така. Той е починал на 1700 200 чекайте. На 2002 година. Така. И той починал тогава и отиде в рая. Да. Отиде в рая, както в мен сега. Айде, слизам се на земята. Така. И в принцип той си е написал самата история и е искал да се напише самата история, докато и да я запазиме в спомен в нашите сърца. Той искал да се напише историята отзад на двулевката, за да може да си запази историята и да му я запазиме в сърцата. Браво, Паиси! Така. И има... Сега ще ви такова малко по-добре. И тук се вижда водния знак. Ето. Водния знак за незрящите. Така. И се вижда числото 2. Така. И може да видите това, как се казваше, бе. Хора, пишете долу в коментарите, защото забравих как се казва тази лента. Така, забравих. Пишете долу в коментарите, защото забравих. Тук се вижда Българска народна банка. Така. И Българска народна банка Българска народна банка дават присъда, че тази двулевка ще се превърне в метал. Ще се превърне в метал. И така се преобърна. Тази се преобръща в метал. Не знам защо, но би било яко сега да си имаме ето такава двулевка. Би било яко, ама Българска народна банка решиха, че променят двулевката на метална двулевка, само че ние не бяхме съгласни, но какво да се прави, те го направиха. И само може да ви разкажа колко много, ама много е ценна тази банкнота от 2 лева. Така. Значи, тази двулевка книжната е по-скъпа от металната двулевка. Знам, че не мога да повярвате, но тази двулевка е много по-скъпа от метала. Затова искам всичките, намерите ли такава двулевка, да си я пазите, защото това е щастие. Щастие ви носи това. Разбирате ли, хора? Аз тук що там нещо си ровех по шкафчетата Изведнъж отварям едното шкафче и си я гледам.
и реших да направя клип за двулевката. Така че, чао, довиждане, до другия път и дано да стане тази банкнота истинска. Да може да ползва. И хора, абонирайте се за канала, ако това видео ви е било полезно. И също така ударете един лайк, абонирайте се и довиждане.